5 градуса е температурата в Шумен в момента, а влажността на въздуха е 85%. Атмосферното налягане е 1022 хектопаскала, което е около средното за месеца и през деня се движи равномерно. До края на днешния ден ще е облачно, обаче валежи не се очакват. Вятърът ще е слаб от североизток, максималната температура ще бъде 6 градуса.